Днес ще се запознаем с големите надежди, класика на Чарлз Дикенс от 1861 година. Този роман е устоял на изпитанието на времето и днес е едно от най-обичаните произведения на английската литература. В тази вълнуваща история проследяваме младия сирак Пип през неговия живот, предизвикателства и приключения. Пиповото пътуване започва в суровите мочурища на Кент и се превръща в богат гоблен от емоции и преживявания. В сърцето си той носи копнеж за по-добър живот, мечтайки за деня, когато ще се издигне в обществото и ще стане истински джентълмен. Срещата с таинствен благодетел и първият допир с богатството и статуса допълнително разпалват тези желания. Романът ни отвежда в викторианска Англия, епоха на социални разделения и бързи промени. Дикенс живописно описва Лондон от 19 век с неговите оживени улици, елегантни домове и мизерията на бедните квартали. Това е време на строги обществени норми и огромна пропаст между богатите и бедните. Дикенс чрез своите герои разкрива несправедливостта на тази система и нейното влияние върху живота на хората. Пропастта между бедните и богатите е огромна, а това социално разделение е една от централните теми на големите надежди. Чрез живота на Пип виждаме трудностите на обикновените хора и моралната празнота, която се крие в живота на привилегированите. Дикенс с невероятна прецизност съживява този свят. Неговите остри наблюдения и живи описания ни поставят в центъра на викторианското общество, позволявайки ни да вървим по улиците на Лондон редом с Пип. Неговите думи създават картини, които спират дъха, богат гоблен от герои и места, едновременно реалистичен и символичен. Големите надежди е история за съзряването, която проследява пътя на Пип от момче до мъж, неговото развитие, грешки и накрая откриването на собствената му ценност и идентичност. Това е история за амбицията и копнежа за богатство. Желанието на Пип за по-добър живот е движещата сила на историята, водеща го през поредица от съдбоносни решения. И днес читателите могат да се асоциират с преживяванията на Пип. Неговите надежди, страхове и мечти са универсални, а историята му надхвърля времето и вдъхновява поколения. В неговите борби и победи виждаме отражение на собствените си стремежи. Неговото пътуване отразява нашите собствени желания, предизвикателства и растеж. Това е вечно и универсално пътуване, което изследва темите за любовта, загубата, помирението и търсенето на смисъл, напомняйки ни за сложността на човешкото съществуване. Този роман се смята за шедьовър на литературата. Неговият заплетен сюжет, запомнящи се герои и вечни теми продължават да завладяват читателите повече от век. Историята се занимава с сложността на човешката природа, обществения натиск, влиянието на богатството и бедността и моралните дилеми, които оформят живота ни. Това е свидетелство за силата на състраданието. Дикенс ни напомня, че добротата и разбирателството могат да преодолеят социалните бариери и да донесат значителни промени. Големите надежди не е просто история, това е наследство. Напомняне за трайната сила на великата литература, която ни вдъхновява и ни кара да се замисляме и днес. Когато за първи път срещаме Пип, той е още дете. Живее самотно в мочурищата на Кент, отглеждане от строгата си сестра и добросърдечния си зет Джо, който е ковач. Пип е сирак. Никога не е познавал родителите си и животът му е труден. Но Пип е добро дете. Има богато въображение и копнее за по-вълнуващ живот. Един ден животът на Пип се преобръща. В мочурището се натъква на страшен избягал затворник. Тази среща задейства верига от събития, които ще променят съдбата му завинаги. Избягалият затворник е страшна гледка. Гладен е, отчаян и заплашва малкия Пип. Иска храна и пила, за да свали оковите си. Пип е ужасен, но и съжалява затворника. Краде храна и пила от къщата на сестра си. Тайно предава всичко на затворника. Тази постъпка на доброта оставя Пип с чувство за вина. Все още не знае как тази среща ще бележи живота му. Неговото състрадание ще се окаже повратна точка в живота му. Показва, че дори и най-малкото действие може да има непредвидими последици. Животът на Пип е на прага на нова промяна. Поканен е в Сатис Хаус, величествена, но порутена къща. Там се запознава с ексцентричната и богата госпожица Хавишъм. Госпожица Хавишъм е трагична фигура. Била изоставена пред олтара в деня на сватбата си. Все още носи булчинската си рокля, а времето сякаш е спряло в нейния дом.
Пип се запознава и с Естела, красивата, но студена годеница на госпожица Хавишъм. Влюбва се в нея от пръв поглед, но тя се държи с него с презрение и безразличие. Тази среща посява семената на копнежа и тревогата в сърцето на Пип. 5 глава. Повикът на Лондон, Пип мечтае да стане джентълмен. След преживяното в Сатис Хаус, Пип копнее за по-добър живот. Всяко посещение в тази къща задълбочава този копнеж, показвайки му свят в контраст с неговото скромно съществуване. Срамува се от скромния си произход. Неговият обикновен дом в сравнение с разкоша на Сатис Хаус допълнително подчертава ниския му социален статус. Мечтае да стане джентълмен. Някой достоен за Естела, красивата, но студена девойка, която се е превърнала в олицетворение на всичките му желания. Един ден съдбата на Пип се променя. Получава мистериозно писмо, което завинаги ще промени посоката на живота му. Непознат благодетел му е оставил значително наследство. Внезапното богатство го изпълва с радост и объркване. Трябва да замине за Лондон, град на възможности, където го очакват образование и култура. Там ще получи образованието, необходимо му, за да стане истински джентълмен. Пип е развълнуван. Възможността за учене, растеж и самоусъвършенстване го изпълва с надежда и вълнение. Започва да се радва на ново придобитото си богатство, купува си фини дрехи и посещава луксозни магазини. Вярва, че това е ключът към щастието. Балове и приеми се превръщат в неговия нов дом, местаха, където се надява да намери приемане и любов. Никога не се съмнява в източника на щастието си. Идентичността на неговия благодетел остава загадка, но Пип е твърде заед с новия си живот, за да се занимава с това. Пълен с надежда и невинност, Пип се отправя към Лондон. Пред него се отварят вратите на нов живот, изпълнен с обещания, но и с скрити опасности. Приключението на Пип тепърва започва, а стремежът му да стане джентълмен ще го изпита по начини, които не е и предполагал. 6 глава. Разкритието, истинската самоличност на Магуич. В оживения Лондон, където Темза се вие през градската тъкан, а екотът от файтони оглася улиците, Пип преминава през своята трансформация в джентълмен. В Лондон Пип на пръв поглед живее мечтата си да бъде джентълмен. Движи се с лекота в обществото и усвоява маниерите на висшата класа, наслаждавайки се на свят на елегантност и лукс. Наслаждава се на ново придобитото си богатство и статус, водейки охолен живот. Изискани вечери, светски събирания и скъпи дрехи се превръщат в неговото ежедневие. Животът, за който винаги е мечтал, сега е на една ръка разстояние. Но се отдалечава от Джо, скромния ковач, който го е отгледал. Простият човек, който го е възпитал, сега е далечна и неясна фигура в съзнанието на Пип, засенчена от новите му амбиции. Неговата фикс идея е насочена към това да спечели сърцето на Естела. Нейната красота и студенина го привличат, а той е решен да завоюва любовта й. Но точно когато изглежда, че животът на Пип е съвършен, шокиращо разкритие разбива неговия старателно изграден свят. Писмо пристига в ръцете му. Госпожица Хавишъм не е неговият благодетел, противно на това, в което винаги е вярвал. Ексцентричната богаташка, за която е мислил, че стои зад успеха му, не е източникът на неговото щастие. Неговият истински благодетел е Ейбъл Магуич, избегалият затворник, когато е срещнал като дете в мучурището, човекът, от когото се е страхувал, но и е помогнал. Това разкритие преобръща света на Пип. Основите на новия му живот като джентълмен се рушат, докато се изправя пред истината. Отвращение и срам го заливат. Осъзнаването, че богатството му е осигурено от престъпник, го хвърля в бездна от срам. В себе си разпознава презрението, което е изпитвал към Магуич. Презрение, от което се е опитвал да избяга, търсейки одобрението на висшата класа, а сега разбира, че именно този човек му е дал всичко. Иска да избяга от миналото си, от простия живот, който сега му се струва далечен и неясен. Угризенията на съвестта го измъчват заради човека, от когото се е страхувал, но е съжалявал. Несебичността и добротата на затворника карат Пип да се изправи пред ценностите си, да преосмисли истинското значение на благодарността и лоялността. 7 глава. Разбити илюзии, ново разбиране. Пип се отвръщава от Магуич, ужасява се от източника на богатството си. Бори се с угризения на съвестта, опитвайки се да преодолее отвращението си към затворника. Това разкритие принуждава Пип да се изправи срещу предразсъдъците си.
Започва да преоценява ценностите си. Осъзнава, че истинският смисъл не се крие в общественото положение или материалното богатство. Преживяването на Пип ни напомня, че външността често лъже. Човекът, когото е смятал за страшен затворник, се оказва добродушна личност. А Пип, който толкова е искал да бъде джентълмен, трябва да се изправи срещу собствените си морални недостатъци. 8 глава – Прошка и изкупление. Пътят на Пипът към прошката и изкуплението. Трябва да се изправи срещу лицемерието си. Трябва да се научи да приема Магуич такъв, какъвто е. Трансформацията на Пип не е лесна. Измъчване от вина, срам и объркване, но постепенно започва да разбира истинското значение на състраданието и лоялността. Приема Магуич почти като бащата, който никога не е имал. Рискува всичко, за да му помогне да избяга. По този начин побеждава предразсъдъците си и открива истинското приятелство и преданост. 9 глава – Неувяхващата сила на големите надежди. Големите надежди е вечна история. Изследва универсални теми, които са актуални и днес. Разказва за социалната несправедливост, амбицията и търсенето на любов. Героите на Чарлз Дикенс са незабравими. Пътят на Пип към съзряването е едновременно универсален и трогателен. В неговите борби и победи виждаме отражение на собствените си преживявания. Краят на романа оставя трайно впечатление у читателя. Напомня ни, че истинското щастие идва отвътре. Насърчава ни да гледаме отвъд повърхностното и да ценим истинската стойност на всеки човек. Вдъхновява ни да живеем с повече състрадание и разбиране. 10 глава – Наследството на романа.